аз съм Надя, днес е 17 септември, именно моя имен ден. И затова реших да направя един влог. През по-голямата част от деня едва ли ще случи нещо, кое знае колко е интересно, но вечерта ще присъствам на концерт на Живее активно с Кристиан Костов, Павел Вензевенц и Дара на площад Централен, който плъхне. Да, вече няма смисъл точно да го казвам къде, защото когато кача това видео всъщност вече ще бъде свършил, но да. Абсурд Централен с моята приятелка Бела и надявам се разбием. И така всъщност сега, мисля, не преди малко съм, защото аз вече и закусих. В момента е 10 без 20, така че ваше права, междуто днес снимам главно с моята камера вкъщи, както в момента виждате, това е моята камера. После, като взема, тъй като това е супер тежко да го разнесам където и да е било, много ми е тежко дори го държа, затова после отново се приключвам към моя телефон. Затова качеството няма да бъде много добро, но няма какво да се направи, тъй като това е гигантско нещо, някак да го разнасям навсякъде. И така, без повече въртеници направо, включвам по-късно. И така, хора, сега се включвам, в момента е 3-6 някъде. Аз съм лична, защото сутринта излъзнах съм малко да се видя с моят братовчет Стилянчо, който е на 10 годинки. Просто искаше да се видим пред Бога, ще поговорим и така нататък. Ние това съм лична. Така. И включвам се, защото искам супер много да ви благодаря за това, за всичките над 1000 почти глупости. Не са 1000 чаш. Но поне над 100 съобщения в Facebook страницата ми и в Tumblr, където ми честитите ми е ден, за което адски много ви благодаря, защото пожеланите са повече от страхотни. И искам да ви благодаря и да ви пожелая на вас двойно и тройно над тези пожелания. Много ви благодаря и наистина много ме усмихвате в такива моменти. И да... сега, честно казано, не знам какво точно ще правя, защото още малко ще седя. Ще обработваме на друго видео и след като го обработя, всъщност ще започна да се оправям или може би ще стане същите дрехи, ще видим, може би ще сменя дрехите. И ще отидем на самия концерт на Живее активно на центъра в Пловдив, нали с Бъл, както казах и по-рано. И ще видим какво се случи, какво ще става изобщо. И така направо, може би ще се включа от там. И така хора, в момента отивам да се срещна с Бела и оттам отиваме направо към центъра на концерта. И така хора, вече съм с Бела, като отново може да махне с ръчичка, защото ми иска да се показва, да, с ръчичка. Вземам я подарък, който може да виждате в момента на вратът ми. Чакай, че идва кола. Върви, върви, давай, давай, давай. Здрасти! И в момента вървим, имам и обици към тях, което много ми е. Тук съм се на пенче. Чакай. Кажи нещо на камерата. Здрасти! Как си? Как си? Добре съм. Как се казваш? Представи си как се казваш. Аз съм Елена. Браво, на колко годинки? На 9. Само така. И така, в момента се намираме на концерта, ето тук зад мен. Бела, може пак да махни с ръка. Браво. И очила си се видях. Чакаме да почне концерта и се събъдим. So deep, how do we breathe, how do we cry?
So we stand this past this beautiful last tonight. And we won't have a fate to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more. Ale człowiek, dziś kiełca coś widać sensacji gore. Ale za... Confiado si sme, na всичко mundo. На всеки проблем, на всеки въпрос от моя свърши, буквално всички гонихме Крис да репа Венци Венц, но все пак се опитах да снимам Крис по някакъв начин. Ето тук ще сложа снимка на размазаната физиономия на Кристиан Костов, който аз ми казвам, моите снима, не, не трябва колата. Еми сега ще я видим колата. След това, фанто, че успяхме да направим. Пет са останалите и като цяло яко. А сега отиваме към спирката, си хванем автобуса. И вече се прибираме. Така че това беше влогът ми за днес. Не забравяйте, ако ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа. Бай-я!